Пожарът тръгва от частен двор във вилната зона в местността Сухото дере. Огънят се разраства за минути и на мястото пристигат 7 противопожарни автомобила. Пламъците са обхванали 300 декара смесена гора, както и 400 декара растителност в самата вилна зона. Жертви и пострадали няма, всички хора от вилите са евакуирани. И ми запали се и почина да горят къщи. Ами да, то не горя нашата къща. Она там бяха загорели. В гасенето на пожара се включиха доброволци и собственици на имота в района. Основната работа на екипите на пожарната е да предотвратят разрастването на огъня към селото. Основната ни задача е да от боровия масив да го спасим, да ни прехвърли към него и съответно селото да е, селото да е застрашено. Към момента го овладяваме и сме го подпрели в определените в границите. Трудно подвижен мъж на хемодиализа е бил транспортиран до Бургас.